До Пастрагор, каква помпа ке издържува, какъв двигател? Тя ке заванди байлисва и същата работа е лузето, ке тук ке съни. Будала. Колкото повече го освобождаваш и го сваляш към дънто, толкова повече ти му увеличава силта и му рееш кантармата и го пускаш да вари. Като кон да го шлибнеш, му пуснеш кантармата как хуква. Къде, гледай църницата. Урязана е на глава, гледай какви шамали дава. Един път го уряза, сега трябва втори път да го режа. Като го очистиш, като го урееш, както трябва от дънто. Ама на дебелта. Няма дебелта, ке те извъртя една нойца в главата, като отрепа, маке се от тук. Ти не можеш нищо. Аз уча училище. Не дей казва, че си учил училище, кита бътати, кита ебати, кита се смеят, простак с простакът. Той карал училище. Холя да ебете, викам първокурснички и да учите къде имаш кембе чорба да веба майката за майна. Не така, ам как? Така, гледай, будала, ке тук е здрав. Силен, така, шамал отдолу. Това е старо махаш, това е старо махаш, това е старо махаш, така. Тук оставяш две майки, так, на 3 пъпки. Там оставяш 2 майки, на 4 пъпки. Тук оставяш 6 майки му стигат на този тук. Ще можеш да ги изхраниш, се натваря хубаво грозди. Ама да ни караме курс там, агро, да... Нищо не си карали, майките си, нищо не станало от вас. Към слаб, 2, не едно викам даже, едно, много. Майките си отивайте си надолу, яки си говориш, викаме сега и си тръгвам. Всичките много знаят, много правят, много знаят. И накрая, като го питаш, за ко се е така, това го заваташ грешно, така ми е по-лесно. Ама той не се гледа на тебе как е лесно, бе. Гледа се на лозата, как и жарлади са на нея, и пръскането, и орането, и сеенето, и рязането е най-важно. И затова хората платят 25 лева на ден надник да рееш. Тръгнал. Тук за маяне един отива към басейна, ние отиваме за риба, той 5,5, люшка пръскачката, отива на лозето. Ко ще правиш? Ще пръскам. Нали видиш, че царулите мокри, бе, той има руса. Как върху мокро листо ки пръскаш? Колко стане? Плочките мокра с вода и ти ки туриш друга вода отгоре. Колко се залепи това за листо от курам? Сетне нека печела, ебал съм у майката, няма майка да изгорявам. Ама ти няма да изгоряваш, ама не правиш нищо. Няма никаква файда. Пръскането се захвата в 9 по люна. Като се дигне слънцето, да поиграе вятър, нали, да ги одуха, листото да изсъхне, като мине с пръскачката, като го напръскаш, да го набиеш, докато вземеш на долния край да свърши пръскачката разтворът и горния край листата трябва да са побиляли. Трябва да е изсъхнало, да е залепило. Да има файда, да влезе в порите му, да влезе в тези остенца, дет правят така от фотосинтезата. Това, за да можеш да го дезинфекцираш това листо и то гроз там, то салкъм. Той му печало. Сетне, ама Господ няма да те пита на тебе дали ти печели, ти пука на грезда или на кура, или на газа. Ох, Петьо, стига с твоите глупости. И застягаш газа, на пече, тогава ги пръскаш. На 10 думи, 16... Той искал от рано по хладното и да си идел. Искал да си идел. Не може така, ме. Ти нищо не правиш на умийни плочки с... Така ти фърляш друга вода. Колко е залепитал, тя се смъкне, нищо. Да, благодарим за речта. Хайде. Те, защо заяваш? Защо? Баняла да Знаеш какво приказваш, не приказваш. Ужас.